Как се чувствам след такова голямо постижение? Като всеки нормален човек, аз се радвам. Чувствам се прекрасно след победата. Благодарен си към треньорът ми за подготовката и наставляването ми по време на матча. Благодаря и на целият ми отбор. Те също ме учиха и ме подготвиха за съперниците. Най-важните неща, за да успееш, независимо в какво, според мен са дисциплината, постоянството и тренировките. И дори след тези качества, без човек, който да ви показва правилния път, няма да постигнете. Благодаря, тренер, че ме превърнахте в човека, който съм. Без вас нямаше да съм на това ниво.